Келер. Центриране при свободно пространство, имам пред него удар. Спасяване. Пулишич с добавка. Жълто черните. Ето го центрирането. Топката не е изчистена. Възможност за удар. Да. 1-0. Четвърти възможен начин. Топката. Ермоленко си я спря. Това е Макс. Замахна на центриране. Го направи сега. Топката в наказателното поле. Каюби 1-1. Аузбург изравнява резултат. Бартър отново. Пак влиза през средата. Този път подаване за Обамеянг. Неговият удар е спасен от Хиц. Неразбирателство между двама защитници на Аузбург. Топката върната от Обамеянг назад. Ще има удар. Какво изпълнение за 2.